събитието, който е закъснял, ще се включи по-късно или съответно може да се включи Zoom и да гледа. Вече има достатъчно много хора и в самия Zoom. Давам думата за откриване на господин Симеонов. Той е запознат доста добре с всички наши блоки и с желанието ни за работа с Китай, така че ето ви. Добър ден на всички. Работим, не? На участниците в залата и в ефир. Това е една рутинна среща, но със значение голямо, защото касае разширяването на икономическо сътрудничество с Китай. Всеки ден Китай напредва с темпове, които не са постижими за много от икономиките в света. Инициативите, които има, те се фокусират главно в един пояс, един път инициативата, но и различните трасета на добре известния векове назад път на Куприната. За наше самочувствие пък и добра предпоставка е, че повечето от трасетата на пътя на Куприната така или иначе се събират и минават през територията на България. Затова и нашата територия в Европа е била най-оспорваната през вековете. Българска търговско-промишлена палата има отлични отношения с търговската служба на китайско посолство, с цялото посолство. Имаме отлични връзки с нашите партньори в Китай. Виждам, че има доста млади хора като аудитория. Дръжте връзка с Българска търговско-промишлена палата. Ползвайте ежедневния бюлетин на български език, който издаваме, който отразява цялостната дейност на палатата. Интересът към Китай ще бъде захранен с достатъчно информация, подобни събития. Имаме възможност и така уверенията на нашите партньори от Китай, че обученията, които традиционно правиме, не знам дали е стигнало до вас, но като почнете да получавате инфобизнес, ежедневния бюлетин на български език и английската му версия, ако желаете. И двете са безплатни. Тя е седмична. Да следите възможностите, които има през Българска търговско-промишлена палата за сътрудничество с Китай. Хубаво е да кажем, че за пълнота на протокола, че бихме желали да видим, и това е нашето настояване пред държавните институции, да има малко по-голямо присъствие на не само на посолството, но на търговските в Китай, защото излишно е да ви казвам, това е втората по големина икономика в света, която си поставя една единствена цел да настигне първата, амбициозна, но ще видим дали е осъществима. С Китай има много особености, които аз съм човека, който ще осветли. Има тук специалист, който вече доста години, наш партньор, работи с Китай, без да неотклонно да кажем, но моето впечатление е, че е добре, когато се работи с Китай, да търсим сътрудничество не само с Пекин, Шанхай и най-голямите центрове, където се съсредоточена икономиката на Китай, но и други региони, които са в процес на растеж и са отворени, защото не са били досега толкова забележими. Това ще ни даде възможност с нашите скромни параметри, да кажем, на
продукция, която може да реализирам, да представим на китайския пазар, защото там количествата са голями, да се включим и да намерим нишата. Оставяме на разположение Българска търговско-промишлена палата, освен информацията, ако имате някакви идеи за реализиране с китайските партньори, разбира се, господин Динев е тук, използвайте и каналите на Българска търговско-промишлена палата. Накрая, но не на последно място, смятам, че сътрудничеството с икономики, които са във възход, ще допринесе и за това българската икономика по-бързо да излезе на по-високи темпове на развитие. Оставаме на разположение. Желая на всички полезна среща. 声音在哪？最大的声音。Включват. Не знам дали имат превод или няма. Няма. Добре, няма значение. Аз на английски трябва да говоря. Пусть да голямата аудитория е българите. Освен това, това е насочено към българите. Китайци ще ни помагат в цялата тази история. Така че, по принцип, работният език беше английски. Okay. Две думички само. I would like finally to wish all of you successful participation and in the future profitable deals with potential Chinese partners which are online now. Success of the meeting. I will continue online to follow the meta because for us relations, economic development of economic relations with China have very high level of importance. Success and Mr. Dinev, please, we are in your hands. Okay, I'll continue the presentation. Thank you for your speech, and in general, I'll be very brief about the Bulgaria-China relations and everything concerning the data. We'll pay more attention of the real deal, how we could sell Bulgarian goods in China, and how we could help young entrepreneurs and Bulgarian factories easy to access the market. So I'll start with some data, which is from yesterday, actually. This is January to August data from the China customs. And actually, we're very surprised because we have a total record for all the records I have made till now. We have 4.7 times more export of corn, of maize. This is around 670 million, 70,000 tons of maize only for this short period, which is much bigger than the last 5 years. Also, we have a very big jump in the sales of sunflower seeds, which is 3.1 times. Next one is we have 7 times more export of honey, which is good. Of course, you could not compare with the export of maize and some sour feeds. And also we have a very big jump, around 3 times of 1.7 times of export of food for animals. This is it's a special. It's short. It's a sunflower short. This is like introduction. What we exporting. Yeah. The figures we have illustration of the successful steps of China in fighting ultimate poverty. For the last years, China has taken out of ultimate poverty more than
600 million people. That's why the perspectives for growing consumption in China are very clear and long term. That's why I advise you do not miss opportunity to make trade with China. Success. Thank you. So, jumping again, I'll be very brief in that. I told you top number export is maize. We have 626 thousand ton of maize, which is really a very big jump. Next one is, of course, horse, goat, etc. And again, everything which is connected to the agriculture. This is oil cakes. This is a shot. It's a sunflower shot, which is a huge amount, of course, and sunflower seeds. This is the top 5. And as I told you, compare for 2022, we have, as you see, 4.2 times more export of maize and 3.3 times more export of shrots of sunflower seeds. And this is something like a very brief, but we are here to see how we could make more export of any other things like wine. We are ready products, because exporting raw materials, it's not the goal of Bulgaria. We are waiting for something, export of goods with high additional value. So this is not very good data, because for such kind of cross-border trade, I mean, exactly the concentrated for today, how we could start selling from tomorrow. This is especially the cross-border trade, and next step is how to promote the goods in China. We have very set numbers. It's a 1.5 million. This is in cross-border trade. Why I'm showing these numbers? Because I want to show you the import, how the Chinese are doing, so how they are good. If you remember, we have 1.4 million with small items, and in the China, in the same time, they have a 24 million. So they have a many times more import of such kind of goods. We could mention how they're good keeping the AliExpress, how they're doing the Alibaba and all others, which are type of cross-border, and how they're positioning in Bulgaria. So they're doing their business much, much better. So what I mean, we have a very long relations with the Bulgarian posts, and we are trying to involve them, helping Bulgarian goods, including such kind of goods which are fragile, like wine. It's possible by cross-border trade to export even wine. So now, which is not very good for Bulgaria, but even the distribution of AliExpress and other goods are doing by Express One, which is a subsidiary of Austria Post. So it's happened like Austria is not giving us the hand for Schengen, and they're doing like normal enemy, but at the same time they're doing the best business. Actually, they're keeping all the small items, and the items which are concerning the cross-border. They're caring about all these things. It's not Bulgarian Post. It's not the local operators like Econt, like DPD, like the people who are working in Bulgaria. They're covering this business. So this is a brief explanation about the trade. I don't want to go anymore in the more data, because as you see, we should talk about goods which are around 4,000 items, type of items with which we're importing from China, and the same amount we're exporting to China. So I'll give the hands to our partners in China, who are giving us the opportunity to start changing this situation, because everybody understands it's not good idea to kill your golden hung. So it's a good idea to your chicken to be kept. So they understand that if we are not developing it, we are not exporting, we are not doing our business well,
this in the long-term relations is not good for both parties. So actually now China is giving us a hint how to start exporting more and easy, and I'm giving the word to our partners. John. Hello. Hello. So next, let's please have Vivian from Ningbo to give us a speech. 1 second to stop my video, and I'll give you the option to share. And dear Ms. Collins from Foreign Economic Cooperation Department, dear Mr. Dinev and Mr. Iskrov from BCCIC, and dear Mr. Koyev, we are so glad to meet you here today. This is Vivian from Ningbo Center for CEC Expo and Cooperation Promotion. So before my presentation, I would like to give a brief introduction of our representative in this meeting. So they are Mr. Zhang Wenhu, Deputy Director of Ningbo Center for CEC Expo and Cooperation Promotion Center. And Ms. He Jian, Head of Trade Exhibition Department. And my name is Vivian Tu, the Project Manager of Trade Exhibition Department. So here I would like to share my presentation today. So here, today, I will give the briefing on economic and trade cooperation and cross-border e-commerce between Ningbo and Bulgaria. So first of all, I would like to introduce our center. Ningbo Center for CE Expo and Cooperation Promotion is affiliated to Ningbo Municipal Bureau of Commerce, responsible for the China CEC Expo and daily cooperation. So today, I would like to brief introduce to your side with these 4 parts. The first one is Ningbo City profile. The second is economic and trade cooperation between Ningbo and Bulgaria. The third part is China CEC Expo. And the last part is Ningbo cross-border e-commerce. So as you know, our presidency has pointed out that we must firmly pursue a mutual beneficial and win-win cooperation strategy, continue to provide new opportunity for the world with China's new development, promote the construction of an open world economy, and better benefit people from all over the world. Ningbo City, as a port of city with world largest throughput and the list as a living manifestation of ancient Silk Road, is actively practicing this. Ningbo has promoted the building of China CEC Trade Cooperation Demonstration Zoo with high quality, held the China CEC Expo at a high level, and strive to create the 3 preferred place for CE countries. There is trade, two-way investment, and the cultural exchange. So actually, Ningbo and Bulgaria has profound friendship. The first Chinese Culture Center was jointly by the Chinese Ministry of Culture and Tourism and the Ningbo Municipal People's Government. So today, we're really very glad to meet all the distinguished leaders and the entrepreneurs on site to have more cooperation. First of all, let me give a brief introduction of our city profile. Ningbo is an important port city on the southeast coast of China with a total population of nearly 10 billion. In ancient time, Ningbo was eastern departure port of the maritime Silk Road.
Now, Ningbo is the home to Ningbo Zhoushan Port, which has the largest cargo throughput and the third largest container throughput in the world. From the figures shared in the PPT, we can see, thanks to this basement, Ningbo's port economy and private economy has highly developed. So in 2022, Ningbo's per capita GDP exceeded 20,000 euro, which is about twice the Chinese average. So people's consumption need constantly escalate in Ningbo. Therefore, in recent years, the import of consumer goods has been our focus of our cities. So in this page, I would like to share some data about the trade cooperation between Ningbo and Bulgaria. So in recent years, the cooperation between Ningbo and Bulgaria has been constantly deepened in various fields. In the first half of this year, the total import was 770 million yuan. Among them, import from Bulgaria was 230 million yuan, especially to mention that many Bulgarian goods like raw cereals, essential oil, agriculture and food products, skincare products, juice, honey, and red wine are particularly popular with our local customer. So for the investment, we would expect Bulgaria's project about the gradable material project was launched in Ningbo in CEC Industrial Cooperation Park in January 2023 and has been officially put into operation now. The company has been the exhibitor of the third China CEC Expo this year. So actually, the China CEC Expo has become the main platform for cooperation. So in 2019, there is total 18 Bulgarian companies participate. But during the third Expo just held this year, the number of Bulgarian exhibitors has increased to 49, with products of jams, honey, wine, beer, biscuit, juice, and other agriculture and food products, rose essential oil, skin food, and tourism service, etc. So the exhibitor has opened up the Chinese market with our expo. In our CEC production permanent pavilion, there's Bulgarian pavilion, display high quality products all year round. It's also worth mentioning that the first successful cross-border self-pick of CEC products also came from Bulgaria. Rozana Cocktail opened a new channel for Bulgarian products to enter the Chinese market with more convenient and quick way. So we would like to thank you many Bulgarian agency which has constantly participated in our expo, organizing various companies participating in our expo. So take this opportunity, we would like to have more cooperation with agency like BCCI and have more cooperation with more new Bulgarian companies on sites. So next, I will share the last part, but not least part, the introduction to Ningbo cross-border e-commerce. The scale of China cross-border e-commerce market continues to expand, become an important force in promoting the growth of foreign trade. Based on the data that China's cross-border e-commerce market has reached 15.7 trillion yuan in 2022, a year-on-year increase over 10%. Among them, cross-border e-commerce B2B transaction accounted for nearly over 30%. On the one hand, Chinese government strongly supports the development of cross-border e-commerce. In addition, Chinese customers has also launched a series
of convenient measures, such as customer clearance integration, to provide a convenient clearance service for cross-border e-commerce company. On the other hand, Chinese companies have continued to make breakthroughs in technological and business model innovation. For example, e-commerce platform has optimized user experience and transaction efficiency through AI, big data, and other means. At the same time, the company also actively exploring new business models, such as social e-commerce, continent e-commerce, that will be presented later by Daniel. So all of these innovations bring customers more personalized shopping experience. So as for Ningbo, here you can see in this PPT, that is the development history benchmarking of our city for the cross-border e-commerce. So actually, Ningbo is one of the first bench of cross-border trade e-commerce service, and among the second bench of cross-border e-commerce comprehensive pilot zone. So our competence of city ranks the first time in China. So here we would like to share some data of development data of Ningbo cross-border e-commerce. In 2022, our city cross-border e-commerce import and export volume exceed 200 billion yuan for the first time. And among them, the online shopping bonded import volume ranks first in China for 5 consecutive years. So on the right side, you can see Ningbo covers four coverage of the e-commerce models in our cities that we actively promote cross-border e-commerce supervision, facilitating measures, and model innovation. So recent year, our city has new registration cross-border e-commerce stores each year, about 3,000, and there are nearly 17,000 cross-border e-commerce service companies. So this is the general introduction about our cross-border e-commerce situation, and we will continue to improve the capacity of logistic, supply chain, big data service, etc., to better service the companies in these fields. So, distinguished guests, entrepreneurs, we hope to work with related government agencies, consolations, and associations, and companies here in Bulgaria to have further cooperation. This is the end of my today's presentation. Thank you for your attention. And you can contact with our side by the contact way in this page. And I wish today's meeting a complete success. Thank you. Thank you all. Thank you, Vivian. Thank you. 谢谢您。下一位我们请那个 CITIC 李总。So next speaker is going to be Mr. Li from CITIC. Distinguished guests, very glad to meet you online. First, please watch the video introduction of CITIC Meishan Automobile Plaza.
Okay, welcome all the guests. Welcome to Ningbo. Welcome to CITIC Gangtong Meishan Automobile Cultural Plaza. Thank you. Thank you, Mr. Lee. Danny, now it's your turn. Thank you for your introduction. I want to tell our guests also here and the guys who are online, just to understand the idea of this meeting. So as I started with the numbers, that import of cross-border e-commerce in Bulgaria is 1.5 million. I mean, the export of Bulgaria to China is 1.5 million, and the import is 24 more million. And only two numbers. Bulgaria is, the target is 4 to 5 million people. China is 1.5 billion. So there is no reason the export to 1.5 billion to be only 1.5 million and the import to be 25 million. So our idea is, with help of our friends from China, to change a little bit this, because actually this is a huge market with huge potential, and there is a working system since 2013 when started the new idea with the new trade zones, and helping with really good type of promotion to change all this situation and to start exporting more goods and services. I mean that goods, Bulgarian goods, we have a perfect one, but we have also a perfect services. We will start promoting touristic services through this platform. I believe that we will have a good chance to really benefit from the both parties. I'm giving the word to Danny. He'll continue to make the presentation. So I'm going to speak in Bulgarian because basically my presentation is oriented to our guests here. Okay. Здравейте, скъпи приятели, уважаеми гости. Радвам се да бъда част от това събитие днес. И сега ще ви представя конкретния проект, за който много от вас вече знаят, който е изцяло практически насочен. Става дума за онлайн търговията в платформата TikTok, която много от вас знаят. Както вече видяхте презентацията на нашите партньори в Китай, става дума за трансгранична онлайн търговия, която дава възможности, които обикновения тип търговия и офлайн вноса не позволяват. Този начин, чрез свободната зона, могат да се избегнат много ограничения и реално доста по-лесно да се продават стоки в Китай. Първо малко статистика. Значи общия обем на онлайн търговия в Китай възлиза на 2,25 трилиона. И това е за 2021 година. Средния ръст е 3-4% на година. В Китай вече има доста търговски зони, както виждате на картата. Те не са само по крайбрежните провинции, има ги в централната част на Китай, където е развит транспорта с влакове до Европа, по линия на пътя на Куприната, за който спомена господин Симеонов в началото на събитието днес. Също така исках да ви споделя за един китайски празник, нарича се Singles Day, на 11.11. Тогава Alibaba правят Jingdong и всички онлайн търговци и платформи правят огромна промоция, тъй като тогава това е деня на необвързаните, така да се каже, и по някаква причина точно тогава са решили да правят отстъпки и съответно в рамките черен петък, да, както е в Америка и вече в България, тогава за 24 часа оборота е 139 милиарда долара. И още един интересен факт за Китай и интернета като цяло. В момента там има над 1 милиард потребители на интернет. Съответно, както и тук, след пандемията, но там още и отпреди пандемията, онлайн търговията вече е нещо напълно нормално и
изключително развито, бих казал, може би по-развито, отколкото и в западния свят. Така ще ви представя две конкретни платформи. Едната, сигурно всички я знаят, нарича се TikTok. Всъщност тя се казва Douyin. Аз бях в Китай 2018, когато започна Douyin, с просто едни клипчета как разни хора танцуват. Съответно в момента тя е изключително популярна, знаете, и в западния свят, а в Китай изцяло комерциална, т.е. ползва се вече основно за търговия, не толкова за споделяне на ежедневието и разни, нали, рандъм клипчета и снимки. В Китай има над 800 милиона потребители, от които над 600 я използват ежедневно. Другата платформа, китайска, изцяло китайска, която се използва за онлайн продажби, се нарича Xiaohongshu, малка червена книжка. Тя има 300 милиона потребители регистрирани и над 200 милиона ежедневно. Като тя е малко по-различна от TikTok. В TikTok се споделят кратки клипчета по няколко секунди, да кажем, до минута, докато Xiaohongshu тя е малко повече като Facebook, тъй като тя позволя споделяне на снимки, видеа и различни статии съответно. Така. Съответно, модел, който днес ще ви представим, е доста практичен. Става дума за онлайн павилион в TikTok. В момента има няколко такива. Един е на Беларус, държава не по-известна, бих казал, от България на територията на Китай. Също така Шри-Ланка имат, а мисля, че в момента вече и Русия. Да, но в момента това е нещо ново и изцяло иновативно, бих казал. Виждате малко цифри, значи павилиона Беларус, той е активен от около една година, вече има близо 1 милион последователи, прави няколко милиона юана оборот месечно, предлагат се 41 продукта и средната цена на продукта е от 30 до 50 юана, което е между 7, 8 и 13 лева, да кажем. Основните категории са храни, напитки, хранителни добавки, алкохол. А това са именно продукти, с които България също е известна в Китай. Мога ли само да добавя понеже ние направихме един огромен павилион, който е в Анхуей. Там също има такива павилиони на други държави, както Беларус, така и Русия. Те избират един ключов продукт, който да бъде предлаган, както примерно в България може да бъде розовото масло или вино. Примерно те продават матриошки. И мога да ви кажа, че това нещо е всъщност един вид сувенир, а в същия момент е доста добър вариант за промотиране на самата държава. Така че ще бъдем благодарни на всички, които могат да кажат и кой да бъде български продукт, който всъщност да лансираме най-много в този павилион. Да, и в допълнение исках да кажа, такива български и не само български офлайн павилиони има в различни провинции и градове в Китай, но смея да твърда, че малка част от тях са успешни. Защо? Защото те са позиционирани в фри трейд зоната, която е далече, нали, в предградията е. Съответно, не е място, което ежедневно има голям обмен, нали, и посещения, пътникопоток, да. За това ние се фокусираме изцяло на онлайн търговията и смятаме, че онлайн павилиона би бил един модел успешен. Съответно, каква е нашата идея? Както днес ще видите в края на събитието, една дама, инфлуенсърка китайска, която в момента работи с китайски фирми. Тя е готова да бъде част от нашия проект. Съответно, нашата идея е да съберем екипа ни от български и китайски български фирми, които производители искат да продават в Китай, съответно с китайски инфлуенсъри, които да промотират този павилион и по този начин реално да се реализират продажби ежедневно и дългосрочно. Така, каква е идеята? Значи, в момента подготвяме фирмите, които имат желание да участват в павилиона. Нали, съответно, той ще бъде
на модел членство, който след малко ще представя. След това, за да се стартира проекта, да се направи лаунчинг на този онлайн павилион, ще има посещение на някои от тези хора, които видяхте днес, както и част от инфлуенсърите, които биха могли да посетят вашите заводи, складове, магазини, фирмени и така нататък, където да промотират вашите стоки и съответно да, това не знам колко от вас са, нали, в този сектор, но също така това би било интересно и за туристическия бранш. Например, хотели, ресторанти, туристически атракции и така нататък. В случая по-конкретно, да, всякакъв вид услуги, тъй като те така не че ще бъдат тук. И идеята е, като се стартира онлайн павилиона, след това да има постоянни такива промоционални събития в Китай. Следващ слайд. Така, това са някои от целите. Искаме да достигнем близо 30 милиона гледания на живо, когато те дойдат тук. Всеки от тези инфлуенсъри е от няколко стотин хиляди до близо 10 милиона последователи. След това тези видеа, освен лайвстрима, видеята остават записани в страниците. Съответно, те могат да се гледат по всяко едно време. Очакват се много големи обеми на продажи. Да. Да. Ами, искам да кажа, че аз разбирам горе-долу от тези неща и за мен е важната метрика не колко милиона последователи имат, а какъв е енгейджмента на тези последователи. Тоест, те имат примерно техния си профил и си гледат колко хора им гледат снимките, колко лайка имат. И горе-долу това е важната метрика, защото те може да имат 100 милиона последователи, но в същото време това, което постват, да са фейк и да не се... Да. Нали, това е така, да. Ами, един пример, който колегата ми сподели от един от офлайн павилионите, който мен така доста приятно ме изненада, е, че инфлуенсър, който е бил с няколко хиляди последователи, нали, е успял да реализира десетки продажби. Именно това казвам, че не е важно колко милиона, какъв е енгейджмент и селекцията на тези инфлуенсъри трябва да се направи. Така, но когато... Само да кажа за този инфлуенсър, отново за нашия павилион, български павилион Фанхуей, там всъщност очакваме още българи да си предложат продуктите. Той е реален, той е физически и там се извършват продажби. Това не е шоурум, който да дисплейва само продукти. Пиково на ден до 500 хиляди човека посещават. Това е съответно в националните празници. Иначе на ден си има 100-200 хиляди човека, които минават през този парк. Въпросът е, че там дойде инфлуенсърка, която каза, аз имам 6 хиляди абоната. Не 60 милиона, не 100 милиона. 6 хиляди. Но тя реално ги има тези 6 хиляди и реално прави продажби. Да, съответно, тези, с които ние ще работим, те в момента реално продават, но китайски стоки, така че бих казал, че имат доста добра ефективност. Не са като нашите, нали, тук с купени последователи и така нататък. Съответно, този проект би бил успешен. Така, тук може да видите трите вида пакети за производители и търговци, които имат интерес да участват. Съответно, най-вероятно около средата на ноември ще се състои откриването на павилиона, тъй като чисто физически, ако да кажем след това събитие, някой от вас има интерес чисто физически да се достави стоката до Китай, ако не е по въздух, нали, отнема минимум 1 месец по вода. Разбира се, има стоки с висока добавена стойност, нали, които могат да се шипват по въздух, но все пак, когато те са тук и промотират и снимат, нали, в този момент лайв, на живо, хората ще правят поръчки. Аз лично съм виждал как за 11 часа лайвстрим една китайска водеща, която работи с един от тези безмитни складове, направиха около 4 милиона оборот в рамките на един ден. Това е около 1 милион лева. Аз мога да ви дам и други примери даже той не е с Китай, примерно с Южна Корея. Господин Ашминов, може би знаете, той има ресторант Зелен в Южна Корея. Той, примерно, с него сме разговаряли, той прави около 29 000 пържоли на час продава.
Той е техният мастер-шеф, изключително известен. Като дойде на щанда в Сеул, в Южна Корея, ние не можем да продаваме, защото идват маса корейки, искат да се снимат с него. И аз един ден му казах, викам, моля да се викам един някъде друга, защото ние тук трябва да работим. В смисъл, това всичко е добре, но такъв тип инфлуенсъри са много важни. Другото нещо, което иска да кажа относно... Това ще бъде съвсем кратко и извинявам, че взимам думата на Дани, но е много важно. Всички хора, които не са работили на китайски пазар, съветвам задължително да минат през една подготовка. Най-малкото ние сме послани, може би, над 20 видеа в интернет. Как трябва да се регистрира търговската марка, как трябва да си подготвят нещата, за да отидат в Китай, как трябва да се регистрират самия продукт да се продава в Китай, защото много от продукции се изиска специален код. Примерно, това също е много важно. Всички тези неща, подготовката трябва да стане, защото тези хора ще дойдат през ноември месец и трябва да стане максимално бързо, за да може да ги действаме. И другото е, отново пак, стоки и услуги, и двете може да продаваме. Да, съответно, както споменах, чрез онлайн търговията през Free Trade зоната, например, в Ningbo, където са нашите партньори, там може да се избегнат един куп бюрокрации. Тоест, колегата е прав, нали, защото тези продукти, когато един бранд набере известност, да кажем, когато нали, някой си го купи онлайн, хареса го, да кажем, той също е търговец и иска да пазарува на едро, нали, съответно да дистрибутира в Китай, тогава вече продуктът трябва да бъде регистриран. Иначе няма как да бъде умитен и да влезе на китайския пазар. Това изискване е задължително от горе-долу 2020 COVID насам за всички храни, напитки, козметика и добавки, да, 2021 януари. Така че това е, може да се каже, вид усложнение. Още един пример исках да споделя колко е дигитализирано всичко в Китай, освен че просеците ходят с QR кодове на врата. Това е още от преди COVID, но в момента дори там стритфуда е доста известен, както в цяла Азия. В момента дори съм виждал, нали, тя е много известна, има едно момиче, което продава пилешки крака, нали, което тук храним животните с него, там е деликатес. Тя дори прави лайв излъчване, докато продава всяка вечер от будката си, нали, и съответно по този начин намира много нови клиенти, които физически отиват офлайн, т.е. това е онлайн то офлайн, така нареченото. Виждате онлайн и отиват и си купуват в техния град продукта съответно. Така, също да споделя още нещо, както вече видяхте презентация на Ningbo. Златните членове на нашия проект за българския павилион имат право да се възползват. Това са реални снимки, които виждате от тази инфраструктура за свои събития, пресконференции и така нататък, също и за офлайн павилиона. Ами това е, ще се радвам да отговоря на каквито въпроси имате след събитието днес. Благодаря ви. А сега ще се включи една от дамите, които ще промотират българския павилион. Джон, 接下来你介绍那个网红。 Okay. Thank you very much, Danny. Please allow me to introduce one of our corporate KOL from China. Her name is Tara. She's one of the most famous traditional Chinese dancer. And because she's in a train right now, so she's going to say hi to everyone, and I'm going to be the one to do the introduction of her profile. Okay. So Tara, 你好, Hello Tara, 跟大家打招呼好吧? Hello. Hello everybody. Nice to meet you. Hello everybody. Nice to meet you. 听得到吗？听到，您说，继续说。听得到吗？可以。您说，或者我帮您翻译也行，没问题。Tara， 您说。So Tara, I'm going to play PPT, so everyone can get to know you better. Okay. It's honor to work with countries like Bulgaria. I'm sorry, I'm on a high-speed train now. Cell phone has no signal. All right, so everyone, this Tara.
She's one of the most famous traditional dancer in China, specialized I'm in so sorry. Donghuang. I'm on the high speed train now. No problem, Tara. I'm taking over right now. Okay, I'm taking over. I'll do the introduction Okay, for you. please. Tara, her Chinese name is Gan Lu Yangzi, and her stage name is Ru Yi. So Ru Yi in China has very good meaning. That means according to someone's wish. So whatever you wish will come true. Okay, and her height is around 175 centimeter. So this is her performance experience. With the Big Dream Dunhuang drama group 4 years to tour around the world, more than 100 performances. And in 2014, she won the Brazil World Cup Soccer Baby Champion to present China in the World Cup. Also, she was the spokesperson for China's Ultimate Exploration Tour of the first season. She was also Seoul Huka Original Life Experience Program Full House Chief Experience Officer. And she also participated in cinema film Xu Haowen, which one of the most famous Chinese actors too, starring Tu Men Tang Revenge Road, and also a network movie called Bad Guy. And she also participated in Jiang Shuying, who is also a very famous artist in China, starring in the TV series called 30 Only. And she was invited to the 2018 Freiburg Arts Festival in Germany to perform the work Minorities in 2019, invited to the Canadian Stahey Theatre. And she was also a member of the Stanford University Exchange Performance Minorities. And here's her achievements. And she was the second Fei Tian Cup dance competition, fine course combination gold medal. And she won the second Fei Tian Cup dance competition, trekking solo dance silver medal. And she was the first Gansu dance competition, Xiao Taoli Cup, Jasmine Flower Bronze Award, the 13th China Fashion Model Competition, the top 16. And she was also the 2014 Brazil World Cup Soccer Baby Champion. And she was in 2015, she was the AMA Asia Supermodel Competition top 10. And in 2016, she was also World Tourism Image Ambassador, Ethnic Minorities Division Platinum Award. The 9th Gansu Province Fashion Design and Model Competition top 10. And the 11th Miss Asian Brand Finals, the 12th Miss Asian Brand Sanpai Bikini Selection Best Performance Award. And in 2017, she was also selected as a Miss Oriental third runner-up. So the reason why we choose her, because she has very strong Chinese cultural background, and also she's very influenced online. As we can see here, she was participating in 2020 CCTV3 100 Seconds of Gold, and she was successfully finished the task. And on the TikTok and multiple platforms, she has her video has totally achieved more than 200 million access. Okay. And the number of viewers of a single video has exceeded over 30 million times. So one video has been watched 30 million times. And also, she one of the best influenced video she had was she had around 1.6 million likes for one single video. And she's just one of the KOL we're going to work with to bring her to Bulgaria to promote our culture, to promote our tourism and also products. And she's looking forward to be there to meet everyone and to help us to connect China and Bulgaria. Thank you very much. So Danny, how's up there? So thank you for the presentation of Rui. Окей, значи с две думи това беше презентацията на проекта Български павилион в TikTok. Надявам се ви стана по-ясно за модела, който искаме да имплементираме за първи път в България. Вярвам, че той би бил успешен и практичен, реално водещ до продажби. Както знаете, има много изложения. Ние сме организирали с господин Динев от палатата десетки, ако не и стотици, за български фирми в Китай.
За съжаление, голяма част от тях остават без прогрес, тъй като хората отиват там, пътуват, не са подготвени, нали, и просто на практика реално няма затворени изделки след това, защото те излагат определени стоки. Китайците, голяма част се радват да се видят, да се снимат с чужденци. Нали, малко от тях обаче водят до реални поръчки. Но вярвам, че чрез този трансграничен онлайн модел, TikTok и подкрепата на свободната зона в Ningbo и инфлуенсърите, с които ще работим, бихме могли да бъдем доста ефективни и да помогнем на българския бизнес. Благодаря ви. Ами аз искам, преди да заминем в темата за въпросите, искам да кажа следното. Ние, нашето сдружение, всъщност идеята му винаги е било да има някакъв крайен резултат. Тоест, да, ни каза, да, прави сме, може би, стотици изложения, само 2019 изпомня, че беха над 100 събитията, които направихме за една година. После дойде така наречената пандемия и нещата малко се... Но въпреки всичко в пандемията правихме изложение, което беше уникално. Ние всъщност искаме така да се случи, че български предприятия да могат да изнасят. Обаче да изнасят по начин, така че той да не бъде болезнен за тях. Защото този пазар в Китай е изключително конкурентен. Аз ви споменах само едно нещо. Виждате как Китай 1,5 милиарда, а ние 1 милион и нещо не можем да изнесеме през трансгранична търговия. Тоест това означава, че или не сме подготвени добре, или пазар е прекалено конкурентен и не ни допуска до него, или може би всичко останало взето заедно, или няма достатъчна информация това нещо да се случи. Ние ще се опитаме да направим всичко възможно, така че да ви помогнем, като това, което предлагаме като пакет павилион в TikTok, той е свързан с всичко останало. Аз споменах някои от детайлите, но тези детайли са изключително важни, защото ако вие пропуснете някои от стъпките, които наистина са задължителни за Китай, нещата може да са катастрофални. Няма да споменавам български предприятия, които са опари, защото са страшно много. Просто ще ви кажа, винаги казвам един единствен пример, това е Apple. Значи Apple имат патент и търговска марка за телефони, т.е. имат за хардуер и за софтуер, но няма за телефони. И за всяко продадено устройство плащат на местна компания. Те не са успели да си регистрират търговската марка. Т.е. вие не смятайте, че сте по-велики от тях и трябва много внимателно си подготвяте нещата. Аз много благодаря на господин Коев, че е тук, защото той много пъти идвал с нас в Китай. Опитвали сме се да правим неща там, които са много труден пазар. Значи, ако някой ви обещава, че станат, както нали, въпросът преди малко, ама тя има толкова милиона, тя може да има толкова милиона, колко продажби прави. Тоест, ние внимателно трябва да подготвяме всичко. Най-лошото нещо за Китай е да имате свръхочаквания. Значи там нещата стават бавно, последователно и страшно много работа. Да не говорим, че става дума за и страшно много инвестиции. За съжаление, нали, това, както го виждате, ще го правим ние заедно, ще се бориме. Не очаквайте, че има някаква подкрепа от нашата държава, но това не е оправдание да не го правим. Значи, забравяйте, че там е подкрепа, но ние в никакъв случай не трябва да се оправдаваме с това нещо. Ние трябва да работим и трябва да го направим така, че това да се случи. Това е нашето мнение и нашето желание. Ще го направим наистина с най-голямо удоволствие да помогне на всички. Сега бих искал да минем на темата въпроси. Предполагам, че би трябвало да имате въпроси, защото може да не са точно конкретно в това нещо. Да, много ще благодаря. John, 제샬라이 저리 자녀들은 후이 웬타면 더 웬티. 소이 зайца ганше Джонфан. Здравейте, първо благодаря за интересната беседа. Беше доста интересно и според мен би било доста успешно. Ние сме производители на сокове в България, обаче сме малотрайни и хладилни. Въпросът ми е, има ли изобщо път, който да се стигне с хладилни продукти до такъв пазар? Ами, аз ще ви кажа, те са два пъти. По принцип, ние бяхме поканени различни логистични компании, които се свържат на място и да ви обяснят какво правят те. Два примера. Примерно Нова Зеландия. Продават кисело и прясно мляко. Като то не е UHT, който да стои 10 месеца. Корея и Япония. Тоест това се случва. Как може да стигне български продукт бързо там? В момента има така наречената бърза връзка, т.е. с ЖП, става за около 10 на дена. За съжаление, ние разработвахме маршрут, който за 8 дена трябваше да стига до Китай българска стока, но заради войната нещата отидаха в неизвестна посока. Но в момента, въпреки всичко, работят маршрути, които са от Китай и те завършат в Полша.
И аз лично съм използвал тези маршрути в двете посоки, като става дума за около 10 до 14 дена. Тоест, ако вашия продукт не знам колко траен е и колко дълго време може да се използва, мисля, че не е огромен проблем да се продават и такива продукти там. Но доколкото разбирам, те са висок клас. При висок клас продукти има много голяма специфика къде ще бъдат продавани. Тоест има такива специфични вериги от супермаркети, които предлагат висок клас продукти. Имаме връзки с тях. Ако те харесат продукта, оттам нататък логистиката не е най-големия проблем. Краткият отговор е: всичко е въпрос на сметка. Когато се сметне колко би струвало, да кажем, хладилната доставка и крайната цена, която таргетираме в Китай, както се казва, всеки влак си има пътници. Там има мляко за 2 лева на литър, има и корейско шипнато по въздух за 15 лева на литър. Така че всичко е въпрос на сметка. Аз ще ви дам още един пример. Ние продаваме една вода с екстракт от роза дъмесцена. Аз лично съм виждал до нашата бутилка, нашата е примерно 16 или 17 юана, до нашата бутилка стои бутилка китайска вода, която е 1 юан. Значи не казвам, че правим супер успешен бизнес, работиме, продаваме. Но щом успяваме да продаваме на 16, а местната е 1, значи пазар има. В Китай средната класа са вече около 700-800 милиона. Богатите също са милиони. Супер, благодаря ви много, доста изчерпателен. Здравейте на всички, казвам се Боян. Благодаря за поканата. Много интересно събитие. Определено има и леко изпреварващ елемент около TikTok стратегията, която разказахте за нея. В моите очи абсолютно това е следващите 10 години и там ще се случват изключително много продажбите. На всички ни е ясно, нали, че няма обяви във вестниците от много години насам. Продажбите и маркетинга и продуктите са изцяло в интернет. Чрез TikTok и това, което разказахте, наистина е изключително добър начин да се стигне до много хора и работи. Последните, може би 1-2 години, всички маркетолози се съгласяват, че това работи най-добре, особено пък в Азия. Този подход, който имат инфлуенсърите на персонализиране и на това да покажат, ето аз обличам една дреха и върху вас би стоял много добре. Това е нещо, което продава страшно много, така че поздравления, според мен сте в правилната посока с тази идея. Ние с моята партньорка имаме идея в близко бъдеще да започнем производство на хранителни добавки, витамини, добавки за имунитет и така нататък. Така че в нашите очи определено това звучи много интересно. Азиатския пазар беше на така по-второстепенен план, точно поради пречките, които има за транспорт, за продажби, за разрешителни. Между другото, примера, който дадохте с номера за продукт, това има изходство в България, нали, за хранителни добавки. Също има такъв номер, който трябва да се извади през агенциите, така че предполагам тези процеси имат някаква логика и стига човек да седне и да упорити да мине през този бюрократичен път, да си извади разрешителните и да си организира транспорта. Оттам нататък нещата са въпрос на реклама и на това наистина да се свържете с правилните инфлуенсъри там, които да са ефективни в продажбите си, но пък потенциал наистина е огромен, по-голям отколкото в Европа, в Америка и така нататък. Много предприемачи, нали, само като кажат Америка и колко голям пазар е, нали, очите им така светват. Какво говорим тогава за Китай? Нали, там нещата са в десетки, стотици пъти повече. Така че поздравления, всички усилия в тази посока да стигнем до азиатския пазар са абсолютно за похвала и поздравления от моя страна. Значи само по повод хранителните добавки, това е един идеален продукт за e-commerce, тъй като той има висока добавена стойност. При него шипинга може да се случва по въздух, нали, за разлика, да кажем, от вода, което просто не излиза сметката. Да, тежи, докато при добавките е доста висока добавената стойност, така че аз мога да дам пример с огромни западни компании за
протеини, креатини, аминокиселини и подобни добавки. Те изобщо не се занимават да правят регистрация за офлайн внос. Да, работят само изцяло крос-бордър, тъй като тази регистрация, ако изобщо им я дадат, отнема години и струва хиляди, ако не и десетки хиляди евро. И марки като GNC, например, ако сте ги чували за протеините, те продават единствено по този модел. Аз искам още едно нещо да кажа. Встъпителната реч на господин Симеонов, ако се слуша много внимателно, ние имаме няколко проблема с Китай. Значи един е, че в продължение на години нямахме търговски. Продължаваме да нямаме посланник. В Пекин продължаваме да нямаме търговски. В Шанхай вече имаме, примерно да речем, вече година ще стане, но в Пекин продължаваме да нямаме. Тези проблеми също са много важни, защото те подпомагат целостния бизнес. Ние сме НПО, ние се опитваме да правим. Ние за всеобщо браво го правим много неща, но в крайна сметка при всички положения държавата трябва да си вземе своята дейност и ваша работа е на всяка една среща с ресорните министри да казват да, защо и така нататък. Имаме обещание, че и в момента, всеки момент ще се назначат конкурсите за съответните търговски в Пекин и в Шанхай, въпреки че аз имах среща с новия посланник. За мен ми изглежда много подходящ човек. Надявам се това, което първата среща да бъде и последствие. Той подкрепя нашата идея, че с двама търговски в държава, която е 1,5 милиарда и имат един часови пояс, но от единия край на държавата, от другата е 5 часа полет, няма как да се оправим. Значи ние в някаква държавица, там Обединени арабски емирства, имаме, и я има 3 милиона, я няма 4, примерно нямам представа, имаме и в Абу Даби и в Дубай има търговски. За мен това е неразбираемо. Аз не знам колко ни е оборота с Обединените арабски емирства, но с Китай отрицателното салдо за миналата година 5 милиарда. Това е 5 милиарда отрицателно салдо. Тази година до половината на годината сме вече на 2 милиарда и половина. Пак ще отидем към 5 милиарда. И това нещо е проблем за цялостната ни икономика. И не напразно това, което виждате, значи от към страната на Китай, те разбират проблема и се опитват да направят нещо. Сега зависи и от нас какво може да направим. И пак казвам, държавата каквото и да прави, ето господин Кой сме го поканили, дошъл е, той е тук и ни помага. Ама ти дойде. Видя в... Извинявайте, че нали, така влизам в... Но ние поканихме още много други хора да дойдат от държавната администрация и се вижда хората, които имат желание нещо да правят. Всъщност така се оказва. Извинявам се, че пак крада от времето на останали. Тук има въпроси, нещо, което забравих, но за мен е изключително важно. Понеже ние се конкурираме на този пазар и с други страни, както дадохте и примера с Беларус. И трябва да се помисли какво ни прави по-специални, защо българските продукти са по-хубави. Това, което аз винаги съм стигал до извода и хората по Азия много търсят и харесват, са продукти направени в Европейския съюз. Тоест, не само България, но и Европейския съюз и това нещо трябва да се използва. В Азия изключително много ценят продукти, които са правени в Европа и в Европейския съюз. Стандартите за производство тук са най-високи по целия свят и това конкурентно предимство задължително, според мен, трябва да се използва и е огромен ключ към сърцата и душите на хората в Китай. Да, и в допълнение още нещо изключително важно за Китай, което и до ден днешен вече е малко по-добре, но до преди 4-5 години малко български производители осъзнаваха, това е дизайна. Тоест, ние европейците сме много по-практични. То може да изглежда нещо супер ефтино и нали, нисък клас, но да е качествено и функционално. Европеец пак си окупи един българин, немец и така нататък. Докато в Китай обратното. То може да е пълно с химия, ниско качество, нали, но да се продава скъпо и да е търсено и да има интерес, стига да е лъскаво, така да се каже, и с добра опаковка. Така че това е важно да се има предвид. Здравейте, казвам се Илян Лесев и съм представител на компания, която занимаваме се с селско стопанство и произвеждаме вино. Вие отговорихте на първата част от въпроса ми, че държавата няма да ни помогне.
Окей, нали, смисъл, в нашия бранш е ясно, че на нас ни трябва едно парижко възмездие, да не влизам в конкретика какво е това, ако някак се сеща. Но мисълта ми е една друга. Вие, има ли вариант да се ангажирате за допълнителна помощ? Не знам как да го накажа, от държавата или от друга търговско ориентирана част в правителството, от която ние имаме нужда. Имаме нужда от допълнителна помощ. Не говоря само за финансово, не става дума за уяване на себе. Не вие конкретно в такова. Ние сме ангажирани по принцип, така че правилен въпрос. Има ли вариант и според вас, сега към настоящия момент, без да предварителна подготовка, доколко можем ние да разчитаме? Защото последно време нашите възможности са ограничени. Добре, аз ще ви кажа точно на това, което вас ви интересува. Значи няколко са възможностите. Значи едната е възможност, както виждате, в момента има логистични центрове, паркове, правителството ще ни помогне да направим регистрации, да започнем. Да не говорим, че част от нещата може би ще бъдат съфинансирани от тях. Само и само тези цифри, които споменах в началото, леко да се видоизменят. Значи това е единия вариант. Тоест китайците наистина помагат. На нас имало много случаи, когато ни предоставят щандове. Сега в момента ние правим, благодарение на китайците, правим едно изложение, което е декември месец, което е за хай-тех, Artificial Intelligence и роботика. Вече за трета година го правим. Миналата година беше онлайн, имаше 6 български компании. Тази година се опитам да закараме реални компании, български там. Прямо казвам ви единия случай. Това се отнася и за пример за изложения, които са за храни в Чангша. Той много добре си спомня. Правителството на Хунан ни предостави щанд, който беше на входа вдясно, най-големия, 300 квадрата, огромен, включително и красиви, страшен топ дизайн, конструкции и така нататък. Изложението се посвещават половин милион човек. Тоест, ние това, което можем да го направим, как се казва, аз съм работил за една лимонадна компания, как се казва, се Кока-Кола, с пари всеки може. Въпросът е как, нали, без пари да го направим. Сега има една друга тема, която може да засегнем и която става. Не знам дали точно виното е включено в нея, защото има специална политика за виното в Европейския съюз, но нека да кажа за всички останали. Значи, участваме в един проект, който се надявам да се реализира съвсем скоро, който се казва Азия, не е само Китай. Който е финансиран директно от Европейската комисия, и такива организации като нас сме се обединили да всеки с неговата си експертиза в съответната държава, да съответно разчитаме много и на Търговско-промишлената палата. Както господин Симеонов спомена, ние сме техни представители в Китай. С реално финансиране на такива дейности. Включително маркетингови, в магазини, всичко, което може да се сетите за маркетинг и подпомагане на самия продукт. Но имайте на предвид, че Китай е много труден пазар. Не напразно, няколко пъти го повтарям. Нямайте свръхочаквания. Там нещата стават бавно и много последователно. Аз съм много горд, че гледам много внимателно как върват продажбите на вино. Т.е. вашия бранш. То ми е болка ми в сърцето. Господин Коев знае, от години, нали, съм мъчим да го бориме този бранш. Много е трудно. Но ми харесва нещо. Значи една бутилка средна, която продавахме примерно 2012-2013, беше 1,4-1,8 евро. В момента е над 5,50. Тоест, ние отидахме на малко по-качествено и важно не. Тоест, това е много важна част. Говоря за виното конкретно, но това трябва да обобщено за всички останали. 5,50 споменахте цена на регал или цена на... Не, цена на едро на митница. Аз тези данни, които ви казах, аз имам достъп до китайските митници. Това е цена на внесена бутилка в Китай. Това е цената на вноса. Тоест цената, в която бутилката стигнала до Китай, включително транспорт. 5,50. Значи това е средната цена, която ние продаваме. Ще ви дам друг пример. Меда. Миналата година сме продали 3 тона мед на цена 0,98. Аз нямам представа за $1 какъв мед точно сме продали, но съмнявам, че това е мед. Тази година сме продали 16 тона, т.е. 7 пъти повече. Цената вече е 5,70 евро.
Тоест, Това е нищо. Това е не, това е нищо, но въпросът е показателен, че българските производители разбраха, че не трябва да продават нискокачествена стока. Не може да се конкурираме в ниския сегмент. Ние може да се конкурираме в нещо, което е качествено и добро. Да, още ни липсва мащаба. Не може. Но вие не трябва да се отказвате да продавате дори едно пале. След като има интерес, действате оттам нататък, минаваме на следващ. Аз съжалявам, тук има един господин, който много години с него също се борим, Краси Патишанов, вие го познавате от Брестовица. Знаете, всички го познаваме. Значи Краси, примерно, той обеща да дойде, явно не е успял да дойде човека, но въпросът е, че той също започна по същия вариант. Много ниски цени. Сега в момента го виждам, че цените са му доста по-различни. Тоест, хората разбират, че в този продукт трябва да има и заделено и за маркетинг, и за реклама. И в крайна сметка, когато човек купува малко по-скъп продукт, той очаква първо да е по-добър, но и много важен момент. Дани го спомена. Китайското общество стана адски капризно. Значи не може това, което беше 2007, 2009, 2010 година. Каквото им занесем, всичко купувах. Като едно време там, 91 година в Турция. Турско ли е? Супер. Сега в момента хората искат да бъдат качествени, не ги интересува цената. И това нещо трябва да се внима. И това са вариантите за финансиране и развиване на бизнес. И много работа. Значи, никой няма да ни помогне. Аз, примерно, съм писал писма, мога да я покажа тук. Те са забележителни писма. Примерно, имаше една госпожа Калинка Константинова, беше даже вице-премиер. Тя ми написа: господин, какви са тия работи? Как искате да походим на изложение в Китай? Ние сме ходили 2014-2016. Пак ли да ходим? Такова писмо ми написа. Сега, извиняйте. Аз спрях да пиша, няма смисъл. За какво си общувам с тях? Значи, от тази гледна точка, всичко това, което или примерно имаше една друга, което беше министър на икономиката, аз си обяснявам, че имаме 6 офиса в Китай, имаме партньори и може да направим там да има търговски. Холандия в момента има 128 търговски в 32 региона. 128 търговски, 32 региона. Това са на държавна заплата хора. Аз си предлагам ние да плащаме заплатите. Тя съответно ми написа писмо, че да, много добре, супер е, публично-частно партньорство, върховно, това е изключително ценно, много е важно, обаче няма да го направим. Вие какво искате? Нямаме търговски, нямаме посланик. Не знам дали да не промениме каналите, напоследък министрите виждат, че сменят се на 3 месеца. Ние сме събрали тук да вършим работа. Да, това е всъщност правилният човек. За онлайна, добре. От 2007 година до този момент работи без да прекъсва програма за развитие на лозаро-винарския сектор. Тя е за нови насъждения, за изграждане на изби, но от 2007 до този момент продължава да има промоция в трети страни. Това са проекти, финансирани до 4 милиона лева, един проект, 2 милиона евро, за промоция в страни като Русия, Китай, Щатите и така нататък. Да. 80% е предоставената помощ от държавата. Проекта го правите, 20% е самофинансирането, 80% поема държавата. До този момент има реализирани, може би, 4 или 5 такива проекта. Ефекти няма. Защо? Защото организацията е слаба по отношение на транспортирането на мострите. Не може да си сложиш в куфара за пътуване 6 бутилки, да ти се предоставиш щанд 200 квадрата, ти да реализираш в рамките на 15 минути тези бутилки и през останалото време ти стоиш щанда празен. Тази логистика малко куца. Това сме го правили много пъти, ходили сме, излагали сме се. Буквалния смисъл. Да. Но и в момента, сега колегата специално, от 1 до 15 декември ще отворим приема отново за такива проекти. Побързайте, има достатъчно време да си направите проекта. Между 1 и 15 отворен прием за кандидатстване, пак за промоции в държави, които са извън Европейския съюз. От 1 до 15 отворени приема за реклама на българското вино в Европейския съюз. Пак е тази сумата. Така че пак е 80% с подпомагането от държавата. Има много реализирани такива проекти. Слаб е ефекта. Факт. Само едно сдружение на износителите на госпожа Галина Никоро направи много силен пробив. За съжаление, това беше в годината преди COVID, 2019 година. И сега вече
трудно възстановява контактите там, за да го продължи този проект. Беше подписан в Гуанчжоу голям договор за 12 милиона бутилки на годишна база да се изнасят от България. Правят се сборни контейнери. Там не се слага вино в контейнери. Тези китайските търговци не купуват вино от един ценови клас. Там е от евро и 50 до 8 евро. В този диапазон са вината. Като евро и 50, може би са 20% само в контейнера. Всичко останало върви там. 3, 5, 8 и така нататък. Това е. Краткият отговор е, че който иска да пробие на пазар като китайския, нали, няма как да очаква, че понеже са 1,5 милиарда, те са умряли за неговия продукт. С нова инвестиция, както сподели господин Коев, няма как да стане. Където държавата може да подкрепя, да, каним наши членове, приятели винаги. Когато китайската държава ни дава възможности, както господин Динев спомена, с разни павилиони, субсидирани от тяхна страна, също предлагаме на нашите членове, така че където каквото може, го правим. Въпрос е човек да се интересува и да следи, защото Китай трябва да е една дългосрочна инициатива, а не някаква еднократна авантюра, летен флирт и така нататък. Аз искам да кажа и нещо друго. Господин Коев го засегна, но аз ще го кажа много внимателно. Български предприятия, извиняйте, но някак си неглижират този пазар. Дори когато им се предостави щант и отидат там, и дори с куфари, и аз съм го правил, 4 куфара с вино съм носил. Отиваме, започваме, работим. И изведнъж се оказва, че от 8 човека, които сме там, 6 липсват. Къде са ми отидаха да пазаруват? Извинявайте, това е абсолютно несериозно. Не мога да отидеш на други. Не, това наистина не е сериозно, защото държавата нещо е направила. Ти си се опитал да направиш също нещо. И в един момент, не знам, но аз това не го виждам на другите щандове, дори на северомакедонски. И за мен това е обидно, защото на последното изложение, което беше в Нинбо, ще ви кажа едно нещо, което на мене ме потресе. Значи ние имаме 3 седмици след това им откриваме на павилиона в Анхуей. Този, който ние го направихме за български стоки, там е за продажба. Не е изложение, той е постоянно за продажба. Ами аз последния ден видях, тъй като нямаше никой на определени щандове, аз ги се обадих на хората и казвам, вижте хора, моля да ви взема бутилките, да ги изложим на щанда в Анхуей. И ние всъщност опаковахме няколко кашона, в смисъл доста кашони, и ги изпратихме в Анхуей, за да може да направим другата презентация с временно изпълняваше длъжността посланник. Отидахме, открихме го, имаше много хора и така нататък, но не е начин на този. Освен това, логистиката, много важен момент. Не е толкова сложно и не е толкова трудно да се направи една нормална сметка, кога ви е изложението. Много често се случва, в случая не беше за винари, но имахме един случай в Нанджин. Отиваме там и на 3 от изложителите, голям щанд, предоставен голям щанд и няма никой. Ние им дошли мострите. Ами не може да ги изпратиш предишната седмица и да очакваш мострите ти дойдат. Най-малко китайските митници са малко особени. Едни не бяха пристигнали, но не можа да ги освободи от митница. Значи, тези неща се правят за Китай специално. Всяко едно действие се прави с предварителна подготовка, на никой не сме отказали консултация, ще му обясним какво трябва да направи. Идеята е обща. Аз пак ще го кажа, господин Диен, вие що го правите? И що го правим? Защото като сложиш една бутилка в един магазин българска, окей, ма ако има още 10 вида продукти български, ме познайте, аз ще правя много повече продажби. Наистина ще правя много повече продажби. И вие ще правите повече продажби, защото някой ще знае къде е България. Просто, да. Други въпроси? Да. Дай му това. Actually, I explored a Bangladesh line from Bulgaria and
We share WeChat. Weixin. Weixin. Okay, no problem. I'll put it right now immediately. Let's put copy. So, I'm sharing to everybody. So first of all, I want to excuse that we are speaking in Bulgarian, but it's my mistake. But if we make a translation for every sentence, it will be a long meeting, which is not good. And I'm sorry for this. We are not making everything in other languages. But let's move to the topic. As you see, I'll continue in Bulgarian, sorry. Така, значи, виждате, има инвестиции. Хората идват и правят разни неща, опитват се да изнасят вино, опитват се да правят съответно някакъв бизнес, от който да могат да само да ви отворя, да му видите имейла на човека. Така, шерваме екранчето. Да. Ето го. Всъщност, това е господина, ако имате възможност да работи с него, виждате ентусиаст е, не трябва да убиваме ентусиазми на тези хора, но въпросът е много важен. Ние тук имаме хора, които са представители на бизнеса, който е свързан с недвижими имоти. Имаме хора, които са свързани с туристическия бизнес. Значи, всички тези неща, които ги правим в тези България онлайн павилиони, аз искам да презентираме България като една цялост. Защото имайте на предвид, че хората, които продават вино, те не могат да отидат на празно място. Трябва някой да обясни, че в България наистина правим хубаво вино. Това може да бъде свързано с туризма. Тоест, трябва с различните сектори също да се подкрепяме и да работиме заедно. В този павилион, който направихме в Анхой преди няколко месеца и който работи в момента, стигнахме до извода, че всъщност може да направим, да се обединиме, ако ни помогне държава, ще бъде окей, но може да го направим и ние, да брандираме, примерно, вендинг машини, в които да продаваме продукти, включително и неща, които са свързани с добавки. Това говорим на място в Китай, които да могат да бъдат и рекламирани, и съвместно продавани. Тоест, обединявайки се под една такава шапка, нали, бранд България да го наречеме, ние даже имаме и лого на този бранд и всичко останало, реално ние може да правим продажби и това не е толкова скъпо, защото може да го оставим на места, които са забележителни и имаме две положителни решение. Първото е рекламираме България и второ реално се продават продукти. Значи това нещо, мисля, че някакъв много сериозен като вторичен проект може да бъде на български павилион, който е в Китай, но реално погледнато самите бизнеси трябва да се подкрепяме със сигурност. И извинявай, че пак ще кажа, но когато дойде ние от държавата обикновено не искаме пари, ние искаме подкрепа. И тази институционална подкрепа, неразбирането за институционална подкрепа много ни разстройва. Нас ни разстройва, че нас не са ни дали средства. Ние искаме да има отношение и да хората да знаят, че всъщност това е връзка. Сега господин Коев, той идва и вижда на тези събития вашите въпроси, имате на причи, той ще ги види. Но ако не дойде човек от министерство или от агенция, той няма как да ги разбере вашите въпроси. Да, ще го публикуваме. Аз се съмнявам, че някой ще отиде да гледа. Да, имаме, примерно, да речем, от 30 до 50 хиляди човека, това бъдете сигурно ще бъде видяно. Имаме си достатъчно сериозни канали, ще го видят. И в LinkedIn, и в другите социални мрежи. Имаме си последователи. Но е важното да има тази връзка и да се намери варианта България да върви напред. Защото
Нас бизнеса ни интересува да вървим напред. Като цяло, всеки един продаден продукт, без значение от коя категория, е реклама за България, тъй като нашата държава все още не е толкова разпознаваема там. Нали, като кажеш, да кажем, Франция, те сещат за вино, като кажеш Бразилия, примерно за телешко и така нататък. Така че все още трябва, особено за вино, не мисля, че сме... Да. Втората е не сме ние, да. Това е интересен факт. И не го използвам. Изобщо не го използвам. Първото китайско вино е направено с български лозя, доколкото знам. Да. Кажете, да. Да. И занеси микрофончето, моля. За тези хора, които са онлайн, затова настояваме и микрофона да бъде приватен. Здравейте. Аз се казвам Цветелина Никова и съм управител на Катържина Естейт. С господин Коев се познаваме много добре. Аз искам да ви благодаря за това, което сте направили и за констатацията, която констатира. Много ми хареса това, което казахте, че българското вино можем да го направим, да го промотираме с туризма. Аз съм изнесла много вино за Китай, смисъл много вино за това, което Катържина произвежда. Не е толкова много, но е почти 1 милион бутилки, което, нали, така, за българско вино изнесено може да се каже, че е доста. Не съм видяла много добри неща от Китай, от китайските търговци, по-скоро от гледна точка на това, че не са коректни. Ние сключваме големи договори, доставяме стоката, в един момент или с марката нещо правят, защото на тях не им пречи дали ще пише Катържина на етикета или нещо друго, но това не е толкова важно. Това, което вие казахте, че може да промотираме българското вино с туризма, аз мисля, че това е правилната изобщо страна и правилното нещо, което ние можем да направим, защото много хора произвеждат вино. Никой не е с идеята, че иска да направи лошо вино. Но да промотираме страната и тогава да дойдат хората да видят всички наши плюсове, които имаме, култура, традиции, истории и така нататък. И да покажем българското вино, това смятам, че е доста по-добър вариант, отколкото да отидем там, нали? Така както аз съм била много години и съм промотирала българско вино. Хубавото е това, че България е харесвана страна. Не, нали, има много други страни, които като кажеш България, нали, българско вино, те казват 1 евро. Но с туризма ние можем много повече да направим. Без да чакаме държавата да направи нещо, ние всички да се хванем. Това, което казахте, и български бранд да се направи. Ние много години сме го правили. По-скоро сме се опитвали, господин Коев. Нали? Да, но това е посоката за мене. Благодаря, че разбирате, нали, каква е нашата идеология, защото реално погледнато всички ще имаме полза от това нещо и да, наистина ще има много работа. Значи, това с туризма също е много, много важен момент, защото реално погледнато в момента ние имаме огромни проблеми с туристическия поток от Китай. Аз на последното изложение, искам да го кажа, значи на последното изложение, което беше Нимбо, имаше 14 български компании от областта на туризма. Ние направихме всичко възможно, за да докараме китайски туристи и всъщност в момента поради много причини голямата част от този поток отива в съседните страни, отива в Македония, Албания, Черна гора, Сърбия. Значи, част от причините са, че ние нямаме и директна връзка. Това отново е проблем, защото ако няма кой да дойде тук, господина, който е инвеститор, той няма как да знае, че има такава България и после да дойде тук да каже, аз ще изпратя 2 контейнера. Ако има 40 човека като него и всеки изпрати 2 контейнера, вие знаете ли как ще се отрази в тези цифрички, които ние ги пишем тук? Това е много важно. Говорим също нещо и за обучението. Значи образованието, българските университети почти липсват китайски студенти. Ние в момента имаме 65 студенти от Китай. Ми извиняйте, но примерно една Холандия, която се води, стандарт в образователната система, там е пълно с китайски студенти. Но тези китайски студенти виждат местния бизнес и те продължават след това.
те ще се запознаят с вашето вино, с виното извиняйте, забравих името, в смисъл, да, господин Лечев. Значи, тези хора, това всичко трябва да го правим като едно цяло. И много важно, наистина трябва да си помагаме. Тези неща, които вие казахте с търговските марки, проблема с нелоялността. Вижте, то всъщност, както и ние си го постелим. Аз искам да дам един съвет на българските производители, не само в виното, но много беше фрапираща ситуацията с виното. Когато стана пандемията и затвориха Китай, аз съм писал и на господин Коев, съм му показвал данни, ние имахме в положение на 3-4 месеца нито една изнесена бутилка за Китай. Това знаете ли защо се случи? Това се случи, защото по-голяма част от нашите предприятия, добре да вземем винения сектор, те работят с партньори, които виното не им е първостепенен бизнес, а е вторичен, третичен. И когато стане криза, той реже всички останали бизнеси и си гледа да си спеси основния бизнес, а другия, който му е за забавление, отива по дяволи. Ние трябва да направим така, че всъщност да насочим българските производители към хора, които се занимават само с този бизнес. Или другото нещо, което направиха Чили. Аз не знам да си спомняте какво стана. Чили никой не ги познаваше като винена нация. Ние до 89-та година, 85-та година всъщност, ние бехме номер 3 производител на вино в света. Чили въобще ги нямаше в класацията на топ 100. И изведнъж Чили в Китай станаха номер 2, номер 3. Това стана, защото местният бранш се обедини и дори си направиха така наречените ядра в различни места. Това беше копираха всъщност французите. Защото френските вина и винопроизводители в Шанхай имат 3 места, където има френски вина. Тоест, влизаш вътре, може да избереш, може да разбереш. Това е като оператив един вид, да го наречеме. Значи те не се гледат като конкурент един друг, дават стока, но не е само за виното, дават стока и съответно влизаш в този магазин, обикаляш. Ние с господин Коев, между другото, сме разработвали един, за съжаление дойде пандемията, ние имаме примерно връзка с 250 училища за сомилиери и бехме се разбрали с него да ги докараме тук, да им направим винен тур, да им дадем по една грамота, т.е. не грамота, един вид диплома, че са експерти по българско вино. Имайте не предвид, че само тази грамота или диплома, следващия път той по някакъв начин ще рекламира българското вино. И точно, както казвате, в Китай на много билбордове имаше бранта в Чили. Чили. Да, но те го се обединиха и това го направиха за 2 години и половина, много концентрирана реклама. Не мисля, че държавата ни им помогна тогава, но след което държавата, мога да ви кажа, че директно ги остави, но те продължиха да се развият много бързо. Държавата им помогна до толкова, че примерно ако едно вино себестойността му е на бутилка 2 евро, държавата плаща 1 евро, за да може те да са конкурентоспособни на... Но всички тези неща и сега примерно за тази новата програма, значи ние ще си говорим, ще направим така, ще направим някакъв проект, но този проект да има някакъв крайен резултат. Не е идеята, както каза господин Коев, ние давахме парите, но нямаше ефект. Ще се опитаме да направим нещо, което да има резултат. Дори и с тези инфлуенсъри. Ако вие имате, сега аз примерно, вие сте си ми тук, всички, които имат стока в Китай, аз в момента имам молба, свържете се, сега като свърши изложението, това самото събитие. В момента имаме въпрос за закупуването за около, не е голяма поръчката, някакви 200 000 юана, обаче провинция Вътрешна Монголия за китайския празник искат да купат български продукти. И казват какво имате на склад, за да може ние примерно да закупим. И ще ви помоля да ми кажете вашите дистрибутори там да се свържат с тях да закупат български продукти. Който също, но това е пак въпрос на събирането, на обмяната, на идеи, на мисли и всичко останало. Имаме в момента такова конкретно запитване днес. Преди да започнем ми го казах. Така че ще ви помоля да ми кажете какво имате, за да може да го направим. Да. Други въпроси? Да. Други въпроси имате? В заключение може да кажем, че да обобщим нещата от днес. Който има интерес към Китай, трябва да го разглежда като дългосрочен проект, да очаква да има инвестиция минимум в стока, защото ти ако не можеш да изпратиш няколко палета стока там, която да продадат дори онлайн,
нали, на готов пазар, без да се налага да отделяш 1000 евро, да пътуваш, визи, хотели и така нататък, значи ти просто не си готов. Ето една производителка на десертчета, тя беше в Нингбо, поканиха днес, поканиха в павилиона, каза го в прав текст. В момента не ни е фокус Китай, нямаме бюджет за това. Мерси за поканата. Съответно, трябва да знаете, че това е ключа към успеха, постоянство, време, нали, труд, инвестиция и каквото зависи от нас, ние сме насреща да помагаме. Благодаря ви. До COVID имаше решение на правителството на Китай. Господин Динев знае. Китайска компания, която в Европейския съюз направи компания съдружие с, да речем, българска компания и притежава тук 51% от тази компания, не плаща мито за стоките, които изнася в Китай. Разбрахте ли ме или се изразих много сложно? Аз искам още... 20% примерно, не е никак малко да ги спестиш. Благодаря ми. Добре, ето имате задача. Още нещо изключително важно, преди да приключим за днес. Специално Нингбо, които се включиха днес, това е много важен елемент, свързан с TikTok павилиона. Те дават субсидия, която тепърва ще се определи в какъв размер, за всеки един продаден продукт. Тоест, ако примерно днес инфлуенсърката продаде 1000 бутилки вино, ти взимаш 1000 по еди колко си юана кешбек. Така че в момента с тях обсъждаме, но да, това е политика, която те предлагат от Free Trade зоната и от Ningbo Government за кешбек, за трансгранична търговия за всеки един продаден продукт. Тоест, то не е фиксирано на фирма или на категория. За всеки един продаден продукт китайска държава плаща кешбек. Това е. Мисля, че е доста важно заключение, интересно. Благодарим.